Ще говоря за деление на числата. Деление на определени числа. Кога едно число се дели на 1, на 2, на 3, на 0, на 4 и така нататък. Деление на 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Деление на числата. Кога едно число се дели на тези числа? Първо, деление на 0. Това е малко неинтуитивно, но никое число не се дели на 0. Никое число. Значи това не е първата точка. Така че не е възможно да примерно напишем 127 делено на 0. Това е невъзможно. В математиката пишеме, че 127 делено на 0 принадлежи на празното множество. 127 делено на 0 не може. Ако видите, че трябва да се разделя на 0, значи не може. Все пак няма да го задрасквам. Математически е правилно да се напише по този начин. Това е знакът принадлежи. Този знак означава принадлежи. А този знак означава празно множество. Празното множество са нещата, които не съществуват. Тоест, 127 делено на 0 не съществува. Деление на 1. Всяко число се дели на 1. Всяко число се дели на 1 и резултатът е същото число. И тук, значи това е втора точка. Специално и първа точка е, че всяко число се дели на себе си. Всяко число се дели на себе си и резултатът е 1. Ето няколко примера. 635 делено на 1 е равно на 635. А пък 377 делено на 377 е равно на 1. Което и число да сложим тук, вместо 635, като го разделим на 1, ще стане себе си. А пък всяко число, което сложим на мястото на 377 и разделим на себе си, ще получим 1. Признак за деление на 1 и на себе си. Третия признак. Признак за деление на 2. Всяко четно число, значи два варианта има тук, те са едно и също нещо, казано по два различни начина. Всяко четно число се дели на 2. По друг начин казано, всяко число, което завършва на 0, 2, 4, 6 или 8, се дели на 2. Примери. 48 се дели на 2, защото последната цифра е 8. Обаче 47, например, не се дели на 2. 48 се дели на 2. Следващо, деление на 3. Признак за деление на 3. Всички числа, на които сборът на цифрите се дели на 3, се делят на 3. Или числата се делят на 3, ако сборът на цифрите им се дели на 3. Ще дам пример. Тук това, което е важно, е да знаем какво значи цифра. Следните 10 числа са цифри. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 не е цифра. 10 е двуцифрено число. И затова се казва двуцифрено, защото е съставено от една цифра. Втора цифра. 10 е двуцифрено число, а тези 10 числа с една цифра са цифри.
Цифрите са буквите в математиката. Цифра. Или много цифри. Всяко едно е цифра, а всички заедно са цифри. Така, след като знаем какво е цифра, сега да видим какво значи сборът от цифрите на едно число да се дели на 3. Ето, взимаме числото, да речем 67. И ще напиша, че цифрите са 6 и 7. Сборът на цифрите означава да ги събера. Сбор значи да ги събереш. Сборът на цифрите е 6 плюс 7. Равно на 13. 13 не се дели на 3, значи 67 не се дели на 3. Но ако цифрите са 66, т.е. 66 е числото, цифрите са 6 и 6, сборът на цифрите е 6 плюс 6 равно на 12. 12 се дели на 3, значи 66 се дели на 3. Дай да видя някакъв пример с повече и по-сложни числа. 999. Цифрите са 9, 9, 9. Сбор на цифрите е 9 плюс 9 плюс 9. Това прави 27. И така, когато на едно число, като съберем цифрите, получим число, което се дели на 3, тогава и самото число, на което сме събрали цифрите, също се дели на 3. Следващо, деление на 4. Признак за деление на 4, първо ще го кажа по простия начин, после ще го напиша по начина, по който трябва да се изговаря. Ако имаме едно число 736, това, което трябва да направим е да вземем последните две цифри и да видим числото, което те образуват. 36. 36 дели ли се на 4? Дели ли се на 4? Дели се. Това означава, че и 736 се дели на 4. Сега ще го запиша вече по-математически. Когато числото, образувано от последните две цифри на едно число, когато числото, образувано от последните две цифри на едно число, се дели на 4, то и самото число се дели на 4. И давам пример. Измислям си каквото си искам число. Важното е накрая последните две цифри да образуват число, което се дели на 4. Аз, примерно, до 40 ги знам със сигурност, кои се делят на 4. Над 40 знам някои от тях. Ето, например, сега ще използваме 2048. 48 се дели на 4. Следователно, 2048 се дели на 4. Да видим друго число. 7584. 84 се дели на 4, защото 8 делено на 4 е 2, 4 делено на 4 е 1. Значи 84 се дели на 4. Следователно, 7584 се дели на 4. Отпред мога да си сложа каквото си искам число и пак ще се дели на 4. Ако съвърша на 84, отпред мога да сложа колкото си искам дълго и голямо число. И понеже е подобно, сега ще кажа деление на 8. Деление на 8.
Деление на 8. Когато числото, образувано от последните три цифри на едно число, се дели на 8, тогава и самото число се дели на 8. Признак за деление на 5. Деление на 5. Признак за деление на 5. Всяко число, което завършва на 0 или на 5, се дели на 5. Пример. 25, 60, 735, 800. Всички те се делят на 5, защото завършват на 0 или 5. Признак за деление на 6. Всяко число, което се дели едновременно на 2 и на 3, се дели на 6. Всяко число, което се дели едновременно на 2 и 3, се дели на 6. Понеже 6 е равно на 2 по 3. И всяко число, което се дели на множителите на 6, на 2 и на 3, се дели на 6. Пример 12. 12 се дели на 2, защото е четно, защото завършва на 2. И се дели на 3, защото сумата от цифрите е 3. 3 се дели на 3, значи следователно 12 се дели на 2 по 3, което е 6. Друг пример. 48 дели се на 2. Дели ли се на 3? 4 и 8 е 12. Дели се на 3. Следователно се дели на 6. Признак за деление на 6. 7 го пропускам, защото не го знам. Признак за деление на 9. Признака за деление на 9 прилича на признака за деление на 3. Всяко число, на което сборът от цифрите се дели на 9, се дели на 9. Я да видим как написах аз тройката, защото това звучи странно. Всички числа, на които сборът на цифрите се дели на 3, се делят на 3. Да, удобно съм го написал. Пример. 27. Цифрата 2 плюс цифрата 7 е равно на 9. 9 се дели на 9, значи 27 се дели на 9. 81. 8 плюс 1 е равно на 9. Дели се на 9. Дай да видим. 981. 9 плюс 8 плюс 1. 9 и 8 е 17 и 1 е 18. 18 се дели на 9. Признак за деление на 9. Всяко число, на което сборът от цифрите се дели на 9. И остана признак за деление на 10. Всяко число, което завършва на 0, се дели на 10. Пример. 10. 20. 160. 1370.
5 683 230. Последната цифра, ако е 0, е напълно достатъчно. Може и да не е само последната цифра. 100, например, също се дели на 10. 11 000 също се дели на 10, но е достатъчно последната цифра да е 0. Последната цифра да е 0, това е достатъчно едно число да се дели на 10. Това бяха правилата за деление на определени числа. Връщам назад. Деление на 0. Никое число не се дели на 0. Никое число не се дели на 0. Всички числа се делят на 1 и всички числа се делят на себе си. Когато едно число разделиш на 1, резултатът е същото число. Когато едно число разделиш на себе си, резултатът е 1. Простите числа се делят само на себе си и на 1, но не се делят на други числа. Деление на 2. Всяко четно число се дели на 2. А четни са числата, които завършват на 0, 2, 4, 6 или 8. Последната цифра е 2, 4, 6, 8 или 0. Деление на 3. Всички числа, на които сборът на цифрите се дели на 3, се делят на 3. Ако съберем цифрите, те трябва да се делят, сборът на тези цифри да се дели на 3. Деление на 4. Когато числото, образувано от последните две цифри на едно число, се дели на 4, то и самото число се дели на 4. Ето го нашето число. Взимаме последните две цифри. Ако те се делят на 4, т.е. ако числото, което се образува от тези две цифри, тук не ги събираме, не ги изваждаме, тук просто ги взимаме като отделно число. Взимаме тези цифри като числото 48 и ако знаеме, че 48 се дели на 4, значи и 2048 също се дели на 4. Деление на 8 е подобно на деление на 4. Когато числото, образувано от последните 3 цифри на едно число, се дели на 8, то и самото число се дели на 8. Деление на 5. Признак за деление на 5 е, че всяко число, което завършва на 0 или 5, се дели на 5. И тук съм дал примери с 25, 60, 735, 800. Достатъчно е последната цифра да е 0 или 5. Последната цифра е достатъчно да е 0 или 5. Деление на 6 е, признак за деление на 6 е кога, всяко число, което се дели едновременно на 2 и на 3. Всяко число, което се дели едновременно на 2 и на 3, се дели на 6. 12 се дели на и на 2 и на 3, значи 12 се дели на 6. 48 се дели и на 2 и на 3, значи се дели на 6. Деление на 9, което прилича малко на деление на 3, всяко число, на което сборът от цифрите се дели на 9, се дели на 9. Всяко число, на което като съберем цифрите и видиме, че резултатът от този сбор на цифрите се дели на 9, самото число значи също се дели на 9. Ето, взимаме числото 27, събираме му цифрите, 2 плюс 7 е 9. 9 се дели на 9, значи 27 се дели на 9. 81. 8 и 1 е 9, пак 9 се дели на 9, значи 81 се дели на 9. И числото, тук съм дал пример, 981, цифрите са му 9 плюс 8 плюс 1, като ги съберем прави 18, което се дели на 9. Ако не знаем дали 18 се дели на 9, пак събираме двете цифри, 1 плюс 8 е 9, значи и 18 се дели на 9.
И накрая деление на 10. Всяко число, което завършва на 0, се дели на 10. Достатъчно е последната цифра на числото да е 0. Само последната е достатъчно. Не е нужно другите цифри да са нули. Това бяха признаците за деление на определени числа. На 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 и 10.